Здравейте, тъй като много често ни питат колко излиза изграждането на едно качествено подово отопление, днес ще ви покажа подово отопление на Кантерм с 10 години гаранция. Това е примерна оферта за 70 квадрата апартамент. Заложили сме подложка на Кантерм, която е на бонбониера и подсигурява и термо и шумоизолация, така че да не преминава нищо надолу към съседите. Една от най-добрите тръби на пазара с кислородна бариера, дилатационни профили задължително, кръстенна лента задължително, проверка и надуване на подовото задължително и то на високо налягане, така че да си гарантираме качество в самата система. Колектор, който да ви разпредели съответно поставите, така че да може да си имате всеки кръг да си ви отговаря за конкретно помещение или зона. Едно също от важните неща е смесителна група, така че когато подадете 60 градуса, ние да може да я намалим на желаната, примерно 35-40, в зависимост от външните температурни условия. Също така сме заложили станите термостати на HeatMazer, които са едни от най-добрите на пазара и ви дават комфорт, устойчивост на самата инсталация и съответно ви намалява значително разхода за отопление. Това представлява една такава система. Съответно, да, цената най-вероятно няма да е малка, но пък в крайна сметка вие си спестявате доста последващи проблеми от гледна точка на това, ако примерно е некачествена инсталацията, да разбиете пода и съответно да се наложи на ново да изградите такъв тип система.